Същината на живота е далеч по-велика от мистериите, които го обграждат. Това не е отричане на величието на мистериите, нито на очарованието, което се разкрива при търсенето на тяхното решение. Съзнанието за личността рано или късно ни изправя всички лице в лице с въпросите: какво съм аз? Откъде дойдох? Накъде отивам? Защо съм? Личността, която поражда въпроса, е по-велика от предполагаемия проблем и трудностите, които срещаме при разрешаването на тези мистерии на битието, само демонстрират величието на живота. Въобще не е грешно да се обръща внимателно внимание на тези проблеми, но със сигурност е грешка, когато опитът да ги разрешим се превърне в пренебрегване на живота, който ги създава. По същия начин самия живот е по-велик от всякакви обстоятелства, които го засягат, или от всяко текущо мнение за него. Тези неща отново са пълни със стойност и трябва да бъдат взети предвид, поради тяхното влияние върху живота. Това признание е просто още едно доказателство за първостепенната важност на самия живот.